Кога Бойко Борисов ви обеща, че ще спаси банката? Бойко Борисов обеща, че ще спаси банката през целия период след падането на банката. Той непрекъснато пращаше послание, че ще се спаси банката. И добре, банката беше затворена юни месец, когато още беше в опозицията. Точно така. Само, че беше ясно, че ще има предсрочни парламентарни избори. И неговото условие беше той да спечели парламентарните избори, за да може да се спаси банката. Точно за това аз работех активно, формира се консорциум с участие на Венска консултантска компания и партньорите от Оман. Те бяха водещи в този консорциум. Бяха направени предложения междувременно за спасяване на банката. Основните активи на банката бяха свободни от всякакви обременености. Нещо е поискал, няма как да... Не, нищо не е искал. Нито той е поставил условия, нито аз. Моето условие беше да се спаси банката. За това тогава, разбира се, нито имахме цесии, въпросните цесии, които съвсем изопачиха картината вътре в банката. Част от активите преминаха в чужди ръце на много подценена стойност. Много добре си спомням, 4 или 5 часа продължи едно заседание на бюджетната комисия, където беше Искров и другите от Националната банка, Менда Стоянова. Това събрание завърши с желанието за спасяване на банка. Точно така. На другата сутрин в 9 часа в парламента Бойко Борисов каза точно обратно. Този въпрос не е към мене. Аз също го задавам този въпрос. Защото аз бях на това заседание на бюджетната комисия, с часове слушах. Първо, абсолютното поведение на Искров, което беше абсурдно. Те го питат, че какво става, какво ти е мнението? Нямам мнение. Какво да се спасява, да не се спасява? Нямам мнение, не знам. Менда Стоянов каза, най-добре е да вземем решение да направим последния опит за спасяване. Да другата сутрин изведнъж... Искров беше на ръчно управление на прокуратурата и Пеевски. Очевидно той никога не е изказал своето собствено мнение. Дори сигнала на прословутата пресконференция на Искров от 11 юли 2014 година едва ли е писан и от него. Така че за Искров много приказки, и за Димитър Костов, и за Нели Кордовска. Много неща ще излизат наяве сега. Много неща. Каква е, малко ще да се върнем към драмата с Славчо Христов. Как за една нощ или за един ден Славчо Христов си прехвърли си банката в Илина Борислава на времето? Може би същото са ми готвили и на мене. Ако бяха успяли да ме арестуват, може би са ми готвили нещо подобно. Не знам. Те не случайно измислиха, поне нямаше друго основание да ме арестуват, затова измислиха и прословутия заговор за убийството на Пеевски. Това беше основанието хем да ме арестуват, хем да влязат вътре в офисите, за да предизвикат паника. Тяхната крайна цел беше да предизвикат паника и да поставят банката на колене, за да влязат вътре. Славчо Христов защо преписа банката в Илина? Питайте Славчо Христов. Може би за да се спаси живота. Те му оставиха там златни пясъците срещу... Нещо му оставиха. Но аз не съм запознат в детайли. Не мога да говоря. Идеята за вас не искам да говоря. Вкарват ви вътре в ареста и оттам ви принуждават да препишете дещо има. И не само това. Биха могли да направите нещо друго. Имат опити. Мишо Бирата имат такива опити. Много. Разнообразни са в това отношение. Мишо Бирата умря от инфаркт, поне по официална информация, в хотела след бурна любовна нощ. Единия вариант. Сигурно. Добре, казвате политически промени да настанат, за да заведете дела. Какво трябва да стане? Това първата стъпка ли? Аз дела съм завел вече. Така? 2 дела съм завел в Страсбург, защото българският съд отказа правосъдие, отказа право. Аз казвам, трябва политически да се променят нещата, за да имам шансове за справедлив съдебен процес в България. Говоря за наказателното производство. Така. А иначе търговските дела, които водехме по отношение на отнемането на лиценза, те са изчерпани и ние имаме заведени 2 дела срещу България в Страсбург.
за нарушаване на човешките права чрез отказ от правосъдие в България. Защо дадохте такова огромно значение на кръга Монтерей и тези възрастни хора? Наистина ли толкова... Не, аз с Монтерей описах задкулисието на службите в България. Оставям на страна изказванията, пак казвам, на тия с памперсите. Други са хората, които държат конците сега. Но пак казвам, в България хората се държат в подчинение, хората говоря, бизнес елита и политиците се държат в подчинение с компромати. Дали тези компромати са свързани с даване, вземане на пари или с нещо друго, но това е водещо. Вие казвате, всеки има своята слабост, жени, алкохол, дрога или корупция. Документирано по подходящ начин, то вече е условие за лесната подчиняемост на определен индивид. Аз съм сигурен, че и вие ги имате тия документи за немалко хора. Признайте, че имате такива документи. Моя морал и моя начин на мислене не ми е позволявал да правя това, което са правили тези, които в момента са моите морални ментори. Моите морални ментори са хора до тука умърсени и от мръсотия, от подлости, от гносотия и от интриги. И то само заради едно. Само заради завист. Значи, аз сега виждам колко завист е имало в тези, които организираха този буквално пуч срещу банката. Колко завист. Между другото, един от философите на просвещението, Клод Адриан Хелвеци, казва: под знамената на завистта маршируват алчност, интриги и предателство. И всичкото го има това нещо. Всичкото го има. Сега се разбра, че Пеевски искал да става и банкер. През Фуад Гювен и Демир Банк кандидатстваха за Виктория. Оказва се, че Пеевски искал да става собственик на Техномаркет. Между другото, Горанов защо не провери точно как Техномаркет и как неговите хора са проспали 100% от Техномаркет, т.е. 85% от Техномаркет да преминат в собственост на Миролио, без Миролио да е дал 1 лев. И нали има... Цесия. Пак да. Да, ама тая цесия е за оборотния капитал на Техномаркет, който му е изплатен. Той имаше в компания, която прави 400 милиона продажби на година, винаги има едно 10-20 милиона лева телевизори и хладилници, в крайна сметка, нали така? Значи, Техномаркет е изгубен актив за банката, придобит от Пеевски. Много странно защо е придобит през Миролио. По същия начин загубен актив за банката е Домо Румъния. Никой не говори за Домо Румъния. Третата по големина верига за битова електроника и кухненско оборудване в Румъния с продажби от над 200 милиона евро годишно. Тя една стотинка също не е влязла в банката. Няма как да не знаете с какво държат, ако държат с нещо Цацаров. Не мога да знам с какво държат Цацаров, но очевидно Цацаров не е свободен човек в решенията си. Чул съм дори от човек, на когото вярвам, че под някаква форма да имате участие в финансиране на избирането на Цацаров. Не съм финансирал избирането на Цацаров. Ако го е финансирал Пеевски. Нали, но не мога да говоря за това, но това не е единствения проблем. Значи, финансирането на избора не означава вярност и лоялност до край. Доколкото разбираме, финансирано там двата лагера, защото си помня от предишно интервю, двата лагера, които единия лагер да клекне, за да се съгласи да бъде избран Цацаров, очевидно е бил мотивиран. Продължавам да твърдя, че първоначално човека на Пеевски беше Бойко Найденов и е факт, че Бойко Найденов е бил човек на Пеевски, защото след това отиде в неговите компании Дореко Комерси, Дореко Секюрити и не знам още какво си. Това е факт за тази близост. И също така е факт, че на един етап двата лагера, разбирай Борисов Цветанов от едната страна и Пеевски от другата страна, намериха своя избор в сегашния главен прокурор. Каква е била цената на това споразумение, аз не знам. Нито съм участвал в тези
преговори, нито съм бил част от финансирането, но очевидно е, че главният прокурор съвестно изпълнява своите ангажименти към двата лагера. Какво ни чака? Какво мислите? Какво ни чакат следващите няколко месеца? По-лошо от това, което беше в България, не знам. Аз винаги съм бил оптимист, че по-лошо не може да бъде. Бях оптимист, че по-лошо след първото правителство на Борисов не може да бъде. То се оказа, че дойде правителството на Орешарски. След правителството на Орешарски вече мислех, че не може да отиде надолу. То пък дойде това уж широко коалиционно правителство, което вкара и Пеевски в цялата история. Значи аз все пак очаквам положителни промени. Народът изригна. Народът каза не на това статукво, на това, което беше досега. Ние искаме промяна. Как и по какъв начин тази вълна на недоволство ще бъде овладяна от политиците е един друг въпрос. Овладяна в смисъл, лошия смисъл на думата. И кой ще овладее това недоволство на народа? Надявам се, все пак това да е за добро. Защото най-малкото това, което искаше да постигне Борисов, беше своеобразен голям шлем в противовес на основните принципи на демокрацията за разделението на власт. Да изнудваш, че ще хвърлиш оставка, че ще хвърлиш страната в хаос, че кметовете ти ще подадат оставка само защото народа е избрал не твоя кандидат за президент. При орязаните функции на президента означава само едно – самозабравяне. Добре. Накрая един съвсем битов въпрос. С какви пари живеете? Откъде? С какви пари? Вас запорираха ви сумата. Всичко. Те смятат, че ние трябва да фотосинтезираме. Ние успяхме, разбира се, да продадем няколко имота в началото, които и за тях в момента има претенции от КОНПИ, с които успяваме по някакъв начин. Разбира се, има и доста приятели, включително и от Сърбия, които ни помагат да оцеляваме. Нещо към Южна Африка, като Веска Меджидиева? Южна Африка с Веска Меджидиева, ако съм искал, съм щял да отида на 16 юни 2014 година, а не днес. 4 дни преди затваряне. Самолета ми беше във Виена. Крайна сметка. Защо не отидохте? Защото не се чувствам виновен. И искам да го докажа, защото съм искал през цялото време да спася банката, а не своето богатство. Исках да спася банката, защото хиляди, десетки хиляди хора пострадаха от това нещо. Заради алчността на няколко човека в тая държава, заради слугинската роля на държавните институции. Между другото, сега му е времето да кажа, че през май месец 2016 година, тази година, беше направена презентация от една от водещите американски фирми пред Държавния департамент. И лайтмотива на тази презентация пред Държавния департамент на щатите беше, че Корпоративна търговска банка е класически случай на corporate trading, корпоративно рейдърство, което означава заграбване, обсебване на активи на бизнес или политически конкурент с помощта на държавните институции. Помням си, че във връзка с КТБ и затварянето на КТБ имаше едно много драматично заседание, една сбирка при президента Плевнелиев, след която депутати поискаха той да разсекрети стенограмата. За мое огромно очудване той реши, че не трябва да я разсекретева. За какво става там дума и какво може да се направи по въпроса? Аз нямам представа за какво става дума и бих призовал новоизбрания президент да разсекрети тези стенограми от заседанието при президента, за да се види кой, какво и как е видял нещата тогава. Чувал съм какви ли не истини от тази стенограма, но ще ми бъде много интересно. Аз считам, че в тази стенограма или в тези стенограми на практика стои омертата на всички политически сили и с това се обяснява и единодушното решение на парламента на 6 ноември за фалирането на банката. Там ставаше дума за банкова ваканция. Нали, такъв ли беше термина? Значи, термина не е бил за банкова ваканция, е било едно от предложенията от това, което аз съм чел, но там въобще е ставало дума за банковата криза и там въобще е ставало дума за това как да се излезе от тази банкова криза и
Би ми било интересно да видя дали корпоративна е била част от спасителния план, защото очевидно тогава правителството на Орешарски и Централната банка са излъгали и подвели Европейската комисия, че става въпрос за спасителен план за всички банки. След което се взема решение да бъде унищожена само корпоративна. И от другата страна пък подпомогна за първа инвестиционна. От другата страна подпомогнаха първа инвестиционна за втори път. Фактически от тази стенограма ще се разбере кой какви позиции... Определено и мисля, че това обществеността трябва да го знае. Това наистина, това ще бъде един много силен ход на Радев, според мен, дано да намери така сили. Аз считам, че няма какво да му попречи. Още повече, че проблемът с така наречената афера Корпоративна търговска банка беше повдигнат пред всички кандидат-президентски двойки, от граждански сдружения и от други такива. И на практика, с изключение може би на Трайчо Трайков, никой не говори по темата повече. Сега е времето новоизбраният президент да покаже, че може да прави неща, които да засилят и ролята на президентската институция, защото в крайна сметка тя в момента, президентската институция, е единствения лъч, светъл лъч в тамата на мафиотизираните държавни структури. Скоро четох някакъв стряскащ материал, че огромни пари се харчат от синдиците за издръжки, консултантски договори, адвокатски договори, не знам какво що. Имате ли някаква информация точна за какво става дума? Ами, аз по принцип казвам, че банката е до 20 юни 2014 и след 20 юни 2014 година. До 20 юни 2014 година контрола върху активите на банката е бил достатъчен, така че да обезпечи възвръщаемостта на пасивите, покриването на пасивите на банката. След 20 юни започва разпада, осъществен с помощта на квестори и синдици. Тези синдици, които сега работят, първо, това са хора, които нямат необходимото ниво на компетентност. Те са подбрани от коле и въже. Смешен беше довода на Горанов, че виждаш ли, за да няма натиск върху тях, те ги били избрали точно от Троян. Как го намереха от Троян? Нали, за да могат да оказват влиянието през Мондешки и Александър Ангелов. Но тези синдици си позволяват да харчат 3,5 пъти повече пари, отколкото банката е имала административно-управленски разходи, когато е била работещо предприятие и е реализирала средно по 60 милиона лева годишна печалба след данъци. Това е тяхното управление. Те, разбира се, публична тайна е, има и сигнали в Главна прокуратура, че през фиктивно завежданите искове срещу длъжници на банката, целта на които искове не е да се събират пари от банката, а да бъдат усвоявани средства през правните кантори, до сега са отклонени над 120 милиона лева от масата на несъстоятелност само за правни разходи през кантори, които по принцип са няколко кантори, а това би могло да се върши от юристите на самата банка. Има достатъчно основание да се счита, че огромна част от тези пари се връщат обратно при тези, които контролират синдиците и несъстоятелността на банката и кражбата на активите. Много ми е интересно, ако направят проверка, внезапна данъчна проверка на счетоводствата на тези правни кантори, какво ще открият? 120 милиона. 120 милиона, говори се, че 75% от тия 120 милиона са отишли обратно при Пеевски и другите организатори и контрольори на несъстоятелността на банката. Апропо Мондешки, сега се сещам, това е тая митична фигура. Ами Мондешки очевидно е човекът, който е бил касичката на Владимира Янева. Топлите връзки между Мондешки и Александър Ангелов са от времето преди да ударят банката, и аз това го знам. Очевидно сега на него е възложено да организира цялата дейност, както по кражбите, така и по замитането на следите вътре в банката. Добре, той излезе с някаква идиотска такава интерпретация на интервюта с Чинало и Владимир Янев и него.
Ами, той идиот може да излезе само с идиотска концепция. Кой да му повярва, че са събрали тримата да правят радиопиеска? А освен това, аз не съм фен на никой от тях. Още повече, че Ченалова е съдийката, която обяви несъстоятелността на ТЦМ, с което те парираха възможността за управление на актива Viva.com. Но във всички случаи това, което се говори в тази радиопиеска, очевидно засяга дълбоко нещата, свързани с степента на поквареност на така наречената правосъдна и правораздавателна система. В същото време не веднъж се, така да си каже, обвинявали Ченалова, че е била при вас тук в Белград и идвала? Ченалова, не знам къде е била. Аз пак казвам, Ченалова е съдийката, която обяви ТЦМ в несъстоятелност по несъществуващ иск на фирма на Пеевски. Идвала ли е при вас в Белград? Ченалова не е идвала при мене. Ченалова обаче има сигнали до Европейска комисия и независимо, че на мене ме е яд, че тя е извършила това посегателство срещу ТЦМ и облегчила работата на тези, които организираха атаката срещу банката. В момента само мога да кажа, че подкрепям нейната позиция, защото в крайна сметка всеки човек има право на своя катарзис. Аз също съм грешил. Вярно е, че са пращали емисари при вас с договаряне от страна на власти имащи, прокуратури и така нататък, за някаква договорка? Не, емисари бяха пращани само в началото, през лятото на 2014 година, с някакви срамни и неприлични предложения. Просто очевидно или искаха да се подведа с желанието си да докажа, че не съм виновен, за да ме направят техен слуга, марионетка и с нашийник на врата, или да ме ликвидират, каквито данни има достатъчно за техни намерения. Да, разбира се. Физическа ликвидация? Да, разбира се. Само да не забравят, Иво Прокопиев даде да се разбере, че от вас идват заплахите за убийство прямо него. И затова той преди години си бил при Бойко Борисов и след това се е изнесъл. Така, по случая Иво Прокопиев. Погледнете сайта Афера от декември 2013 година. Не, че съм фен на сайта Афера, но там един от групата на килърите, Пешо Стоянов Сумиста, казва: натискаха ме да дам показания срещу Цветан Василев за това, че е поръчал убийството на Иво Прокопиев. Случката от 2010 година, нямам никакво съмнение, че е инициирана пак от същите тези служби, под контрола на Борисов и на Цветанов, за да могат по някакъв начин да ме очернят. Да, действително, вероятно на Прокопиев, и аз разбирам Прокопиев, нормално е човек да се страхува за живота си, особено ако му втълпиш. Виждаш ли, този има основание, ти пишеш срещу него, а тук те следят. Просто класическа ченгеджийска сглобка, за да могат да ме натопят мене. Борисов, не знам кога и как е дал това Иво Прокопиев, но Борисов ме помоли да се срещна, защото виждаш ли, Прокопиев имал притеснение, че аз съм могъл нещо да правя по негов адрес. Ние се видяхме с господин Прокопиев и това беше през 2010 година. Тогава той каза, че е омерзен от България и че напуска, но се върна много бързо, след като беше направено първото служебно правителство на президента Плевнелиев. Той се върна много бързо. Класическа ченгеджийска сглобка по времето на Борисов и Цветанов от службите. И нищо повече. И нищо повече, разбира се. Вижте Афера и Пешо Сумиста интервюто, човек, когато аз не съм виждал през живота си и не познавам, пък си направете изводите. Аз всичките ги поръчвам да ги убиват и те всичките живи. И Прокопиев жив, и Пеевски жив. Не мога да разбера. Очевидно аз нещо
Последната ми молба е, тук, примерно, от тия документите да видим кой какво за какво. Ето го, например, протокол на едноличния собственик на капитала на KTS, с който взема решение да продаде на хедж акциите си в Авионамс. Ето го договора за покупко-продажба между KTS като продавач и Hedge Investment като купувач. С това какво се доказва? С това се доказва, че наистина някой е придобил нещо за нищо и след това е получил едни 43 милиона лева. Ето го и споразумение между предишни и настоящи собственици. А с салонжите се доказва, че тия акции действително веднъж са били прехвърлени безвъзмездно, а след това са прехвърлени срещу тая цена по договора. След това тук. А тук са нещата за Булгартабак. Понеже казаха, също беше отказано, че няма нищо, това са имейли, които показват разпределението и структурата, пратени от Александър Ангелов. Доказателство за това е ето този. Някъде ми изпадна този имейл, но аз ще го предоставя. Този имейл, който е изпратен от Александър Ангелов, може би е там някъде, трябва да го видя, в който той обяснява как се преструктурира компанията след излизането на VTB, на Руската банка. А за това, че Ирена Кръстева е била човека, собственик там, ето тук представям едни извлечения от искане за сметка на една компания, която няма нищо общо с Булгартабак, но се поддържа от същата правна кантора Шурти и Вал, в която са описани и моето име тук съществува, разбира се, на двамата собственици на Винпром Пещера, но и на Ирена Кръстева. Това пак казвам, това е кантората Шурти, която е оформила цялата сделка. Булгартабак сигурно можем да говорим в продължение на цяло едно интервю за Булгартабак, но едно е важно, че същия този Шурти се появи като директор на фирмата Карано Инвестмент, която купи бившия полиграфически комбинат в София. Па нека те да кажат кой е собственик, какъв е собственика и така нататък и да продължават да отричат. Ето го всъщност този имейл от Александър Ангелов, дори това е с моя почерк. Резолюция до Бесерлазов. А това е личната карта на Андрея Шурти, който е известен инвеститор в България. И купува основно имоти и активи, свързани с фамилията. Има, разбира се, и ново развитие. Те за тези 2 години са направили достатъчно да заличават следите си, но така или иначе ние имаме достатъчно доказателства, които са предоставени на външни разследващи институции, които вярвам, че ще стигнат до истината за внезапното забогатяване на Делян Пеевски, който до 2013 година има една декларация за не знам колко хиляди лева, а сега се води най-успелия бизнесмен и инвеститор в България. Това е документ от Лихтенщайнската Ландесбанк. Какво показва тук? Значи с този документ правната кантора, която е регистрирала и фондациите, които са собственички на собственика на 80% от Булгартабак, Liberal Establishment по това време, са регистрирали фирма, която долу-горе включва същите участници, които би трябвало да са участници в собствеността на Булгартабак. Тук личат имената на двамата собственици на Винпром Пещера и моето име. След това се оказа, разбира се, че аз въобще не съм влязал в собствеността на Булгартабак, защото те са подменили фондациите. И госпожа Ирена Кръстева. Същия този господин
Шурти, който е направил искането за откриване на сметка всъщност на тази фирма, която никога не е просъществувала, същия този господин Шурти се появи в качеството си на директор на Карано Инвестмент, която купи полиграфическия комбинат, бивша собственост на двата вестника Труд и 24 часа. После нека да си говорим, че господинът Пеевски и майка му не са имали и нямат нищо общо нито с Булгартабак, нито с полиграфическия комбинат. Между другото, Пеевски в момента, той до 2013 година беше един беден депутат с 10 000 лева доходи официално заявени, използва тази ситуация и през фиктивни операции по покупко-продажба на активи изнася активите си към една компания, регистрирана в Дубай, а пък вкарва пари, всякакви мръсни пари, като доказан доход на себе си и на семейството в България. За това нещо обаче в момента работя външна прокуратура, понеже господата в България считат, че той е чист като ангел. Последен въпрос. Вашите документи при нотариусите кога ще ги изведете? Кога ще го оповестите? Моите документи при нотариусите ще ги извадя, когато му дойде времето, както казваше на времето един премиер. Имаме дълга съдебна битка с тези господа, така че те още много неща има да научават от това какви са ги вършили. Обществото, не тези господа, обществото има да научава много неща от работата в кавички на двата клана. Остава ли желанието да говорите пред прокуратурата? Аз винаги съм го изразявал това желание. Между другото, сега отново поисках да бъда разпитан по Телемост, отново отхвърлих. Кога сега? Сега беше някъде през септември. Съвсем наскоро? Да, разбира се. Симеонов направи писмено искане. Що отказаха? Очевидно, на тях не им трябват моите показания. Моите показания показват, дават светлина върху това какво се е случило. Аз казвам, банката не е окрадена преди 20 юни 2014 година. Банката е окрадена след 20 юни 2014 година. И е окрадена от тези, които ме обвиняват. Ако дойдат тук да ви разпитат? Не знам какъв е механизмът, дали това е възможно. Ако е възможно, аз съм готов, разбира се. Но само ще кажа едно, че техните обвинения бяха толкова смешни, че съдът, който се произнася тук само по 4, първоинстанционен съд, само по 4 абсолютно формални признака, които няма как да не дадат съгласие за екстрадиция, те с това всъщност спекулираха. Съдът на първа инстанция даде съгласие за екстрадиция на база на 4 формални принципа. Например, че не съм сръбски гражданин, че престъплението, за което ме преследват в България, се преследва и в Сърбия, че не е изтекла давността на престъплението. А останалата част от решенията, свързани с Европейската конвенция, те са чисто политическата мотивация на гонението на преследването, те са от компетенциите вече на министъра на правосъдието тук. Но, понеже през 2015 година въпросните господа от прокуратурата изпратиха един памфлет, с който допълниха моите престъпления, Този памфлет беше стил Уикенд или стил там Ивайло Крачунов или Димитър Златков. За този памфлет сръбския съд се произнесе негативно и отказа екстрадиция дори по формален принцип. Защото то дори няма и обяснение за това какво престъпление аз съм извършил.